Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Въпрос на Георги Ангелов, който се интересува от това, защо ФИА спря използването на гумите с канали във Формула 1. Има ли възможност те да бъдат върнати? ФИА прекрати използването на гуми с канали във Формула 1 в момента, в който насочи своята политика отново към подобряване на атрактивността на състезанията, към постигането на малко по-висока скорост. И сега, при положение, че политиката е очевидно насочена към това Формула 1 отново да стане по-атрактивна, с по-бързи автомобили, 4 секунди и половина, вероятно, колите ще бъдат по-бързи в хода на квалификациите от това, което наблюдахме миналата година. 5 секунди, 6 секунди до края на сезона смятат много експерти, че ще станат по-бързи, защото ще се развива в аеродинамиката. Политиката сега има коренно различен начин на развитие на, автомобилите от този, който имаше през 1998 година, когато нещата започнаха да се променят. Така че не мисля, че ще има връщане към гумите с канали. Категорично това няма да се случи скоро. Напротив, сега виждате гумите с 25% по-голяма контактна площ, отколкото през миналата година, докато 25% пък от контактната им площ се намаляваше с каналите. Атрактивността ще се търси по друг начин, защото и тогава имаше идея, че с по-малкото сцепление с гумите с канали, колите ще станат по-трудни за управление, ще бъде по-интересно, ще има повече изпреварвания. Всички тези неща винаги са били обект, нали, на внимание тогава, когато се променят правилата. Просто посоката сега е различна и смятам, че гумите с канали остават назад в историята. Може би един ден, ако отново се тръгне в посоката, пък автомобилите използват едни и същи гуми за сухо, за мокро, защото имаше и такива идеи по време на управлението на Макс Мозли на федерацията, тази идея отново ще стане актуална. Но за момента тя е просто част от историята на спорта. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.